тук до Троян са 42 км през Сенник. Колко? 42. Чем везде се запутят дъна, не студено. Май, май. Кой искаш? Етлер. Не беше пил бира, сега ще да имаш. И то му бълг теля филал. Да, виж по тези цвета. И не още го правите. То сега зимата, то не се прави зимата. Бе. Зимата не се буди с отвънка. Със специални бои, зимни. Да, бе. То стане минус 5, чакай да будисаш. До година падне мазилката. Та стили опора. Може и направи стили опора за мен.
май взе да се състъмнява даже. Направо. Не само, че и облачно, ами не ги наближава. 7 минути. Вярно ли?